Здравейте, скъпи приятели! Днес се захващаме с фамилията на BMW пак. Колата ни е 46, М43, B19, за някои B18 мотора. Каква е разликата на двата двигателя? Един е с вътрешен вграден стъпков мотор, тук стъпковия мотор е отвънка, един е EGR, другия няма, един е с пластмасов смукателен колектор, другия чугунен. Както и да е, впрочем, какво имаме по колата? Колата пристига при нас с странен шум на определени обороти и то вече нали като загрее, не в студеното. Като загрее смисъл, вече веднъж, щом поработи 15 минути, на около 2000 оборота почва шума и нали, като са дигнат оборотите се става по-силен шума и колкото повече загрее колата. Първо съмнение, винаги проверяваме дисаклапите на тия коли, защото са като един проблем, един вариантен проблем, но след което има един уред, където го наричаме стетоскоп. Използваме стетоскопа. Това служи за да изслушаме двигателя много добре. Се уточнява, че проблема не ни е от дисаклапата. Имаме проблем с, по-точно казано, проблема е в основа на вътре в картера, биелни или основни лагери за смяна, след което дочухме с клиента, където той реши да му оправим този двигател, ще разкачим мотора. Няма да го обслужим само като лагери, директно ще свалим мотора, ще му направим пълна ревизия на мотора, защото колата вика има сантиментална стойност за мен, не като цена, а като спомен. Напомням за един мой близък, подарък ми е и решаваме да му ревизираме мотора. Днес ще му разкачим мотора. Нали, няма да снимам докато разкачаме мотора, какво ще направим? Разкачаме бобините, разкачаме въздушните филтри. Ето тук е инсталацията на колата, където си оставим директно върху мотора. Разкачаме инсталацията. Акумулаторът си остане на място. Ще я дигнем отдолу, ще му разкачим скоростната кутия, ще му пуснем водата. Имаме водни съединения. Климатичния компресор ще го оставим върху колата. Поради една причина, ако има фреон в системата, да не му се точи фреона. Какво трябва да разкачим? Водна система, климатична, бобините, инсталацията от компютъра, скоростната кутия ще го оставим върху купето и си вземем мотора директно навънка, без да сваляме преница и други глупости. Завили сме преницата. Сега нека си свалим двигателя, нали, като разкачим всичко, ще направим приложение на клипа и вече като я разкачим и като почнем да я разглавяме, ще ви покажа допълнително. Аз винаги, освен тенехините, трябва една така пластмасова бутилка режа, може и кутика. Тук са закрепванията на пластмасовите детайли. Закрепвания, видейки, в многото случаи тия зегерки ги събираме пак, защото много често се губят, хвърчат, мърчат и се завраят после и като метем, за да не отидат на буклука. От тук ще му разкачим плюса и сме точни. Нека се захванем на работа, да разкачим мотора и да видим какви изненадина очакват. Значи, скъпи приятели, разкачили сме мотора, в момента ще си бутнем колата вънка, да не ни пречи тука. Е така, кухония навътре. Махаме си сега предния капак. Нали, всички части, които са от колата, сме си ги подредили. Още от двигателя ще излезат, ама тях ще ги сложим вече в отделни касетки. Ето тук ни е съединителя и всички крепежни болтове, дето сме развили от колата. И ето тук са ни всички части, отдолу сме сложили един набор. От стария антифриз, маслата, кори, мори, всичкото ни е тук. Лекичко си затваряме капака. Сега ще си бутнем колата вънка и ще му разфасоваме мотора и тия части от мотора вече си ги съберем по-отделно. Ще видим какво ще следва. Единственото, което е, като точим маслото, тъй като тия коли побират 4 литра масло двигателя, ние източихме около 6 литра и половина, което означава, че той е биело, може би от определен период и от съмнение, че няма масло, са му доляли малко в повече. Нека сега да си изкараме колата и да му разловим мотора. Продължаваме с клипа.
Искам нещо много важно да допълня точно в този етап. Тая кола е била обслужвана. Колко хубаво само колко хубаво, като го видя. Вижте са. Дали това не беше причината по-надам да се развият нещата? Все пак ще го видим. Ще го видим, като го отворим още. Давай. Sök. Söktün mü öpücüğünü? Kaldır kafayı. Al kafayı. Güzel tut. Altından güzel garnitura yapışıktır onun işine. İki taraftan kaldır aynı anda. Kaldır. Haydi честито. Сега, скъпи приятели, тук сме го разкачили главата вече. Преди да отворим картера, веригата видяхте в какво състояние. Гарнитурата може би преди са я сваляли. Искам само някои неща да ви покажа. Тук това е запушено. Но в същото време в главата искам да покажа някои неща. Сега, някои от вас могат да попитат какви са тия неща, де излизат. Първоначално си помислих, че са парчета от гарнитурата. След което разбрах, че това са... Някой може би е сменял гарнитура, капак, клапани по тая кола. Тъй като старата гарнитура са чупи на парчета, изпуснал парчета вътре и е запушило маслените канали, при което има съответствие малко и от гарнитурен силикон. А ето, гарнитурният силикон при българския майстор е нещо неизбежно. Това ми е ясно на мене, ама... Вижте, парчета от гарнитурите как се чупят. Елементарният това, което излиза е чисто и просто парченца от гарнитура, капак, клапани. Покрай обтегача излезнаха много парченца. Много парченца пак от гарнитура, капак, клапани. Както и да е. Ще го видим по-натам. Какво ще покажат нещата. Ето тук пак имаме запушени магистрали. Ръжди. Корозии. Нека си отворим картера и да си видим и коляновия вал, за какво иде реч, да си разкачим буталата и да приключваме за деня. Тук ще отваряме картера. Искам само някои неща да покажа. Тия болтове ги отделих, защото са пълни с силикон. В картера, от външната страна, само искам да видите дебелината на силикона, дет стърчи навън. Сега ще дигнем картера, тъй като все още не сме отворили, защото ми направи впечатление. Но искам едно нещо да допълня. Първото, което е, този силикон се полага много тънък слой, а не така чак от болтовете да стърчат силикони навсякъде. Сега искам да дигна картера и да видя какво му е стоянието навътре. Защото знаете едно, в повечето силикона винаги убива мотора.
Маслото го разгражда, пада в ваната, де факто в картера. Цетката на помпата засмуква, задавя се, не може да помпи маслото хубаво и става белята. Сега да видим. И в момента, както виждаме, след толкова много гарнитурен силикон, навсякъде пак е текло. Гледайте. Гледайте парчета силикони, дето излизат. И какво разбрахме от това? Пълним с силикон и накрая помпата пак, картера пак тече. Що? Защото не имаме обезмаслено хубаво, както трябва. И реално, какво се получава? Да, вярно е. Вие полагате силикона, но остава силикон. И след което, така искам да видите само, почти от всякъде картерово масля в маслова. То да се положи силикон хубаво е, да, ама много тънък слой. Такава ситуация само беля може да ни отвори. Току-що сме разкачили буталата на колата. Сега искам нещо да покажа. Много често питат как съм гарантиран, каква ми е гаранцията, че, уж казвам, щетата е в биелни лагери, основни лагери. Откъде? Го знам. Имам един инструмент, дето се нарича стетоскоп. Повечето хората си го мислят за шега. Но аз никога не си играя на шега. Всеки по-компетентен знае. Ето тук трябва да има малки зъбчета. Това са биелните лагери на първо и второ бутало. Както виждате, тук ги няма. Виждате ли? Как са разядени. Ще ви покажа на другите две бутала. Вижте, тук го има. Вижте. Тук също го има зъбчето. Въпреки, че пак е износен. Сега. Искам още едно нещо да ви покажа. Ето тук някъде бях го отделил. Много ще е трудно да се намери, ама с една надежда. Парчето, където беше в масления канал на буталото. Това на коляновия вал. Его парчето. Това ми е гаранцията. Искам едно нещо много важно да допълня. Това е гаранцията, че биелния лагер вместо да превърти, чупят се контурите. Как го разбираме? Значи, това го разбирам най-добре последния начин. Като се чупи контрата на биелния лагер, колата в определени моменти почва, както беше в случайни. Почва да трака около между 2000 към 2500 оборота, почва да идва шум. Защото като са дигнат оборота на коляновия вал, тогава вече не може да държи биелата в баланс. Тъй като има луфт настрани, мести са настрани и биелата остава с хлабина отдолу. В случай, че имаме превъртяла биела, тогава шума още с паленето си го има. Още в началото, като запалите колата, тя почва с тракане. Няма значение. Студен двигател, загрят двигател, 1000 оборота, 800 оборота. Не е от значение. Само единствено, когато тия зъбчета са счупени, те си седят на място. Но в по-високите обороти, по-бързите обороти, да кажем, не могат да се законтрят на биелата, мотовилката и почват да се месят наляво, надясно. И оттам почва тракането. И ако разберете рано, се ослушате, може да ви се предотврати работата без да търсите вал, биели и някакви си там подобни детайли по мотора. Верига банани от тегачи няма да ви говоря. Тая верига не знам кой го е отварял, кой го е направил, що го е направил, ама да беше разкачал пинчето на обтегача. Както и да е. Така иначе всичко ще се сложи ново. Допълнително какво виждаме? Лагера на волната помпа е разбита. Утре пак си викнем клиента да си ги покажем. Няма как сега изведнъж да му кажем смени волната помпа. Просто ще му ги покажем нещата. Нека свалим и коляновия вал, да видим какво се крие под коляновия вал и да си тръгнем за вкъщи. И да си приключим работния ден, накратко казвам. Ето, скъпи приятели, на последния етап сме от сваленето. Свалихме и коляновия вал. Реално
щети, надирания по основните лагери много малко се вижда, но все пак така не сме го отворили до тази степен и тях си ги обслужим. Ето тук, както виждате по самия вал, не знам дали мога да ви го покажа, има наранявания. Ще видим дали могат да се спасят, колко са, какво са, що са и ще си го договорим с клиента допълнително как ще процедираме, защото малко изненадващи неща бяха това, което видяхме, но нещо, което е много важно, както знаят по-компетентни, както биелните лагери си имат това, биелите си имат посоки и захватите на коляновия вал си имат същите, да не има бъркате местата и посоките. Аз винаги така си ги слагам и ги захващам с няколко резби. Нали, докато се пристигнат частите, главата, като блока ще се промие, ще се направи хубавичко. И така. Общо взето от това процедира свалянето и отварянето на двигател на такова BMW. Ще видим по-натам какво ще се случат с нещата. Утре да се видим с клиента, да му покажем като допълнителни щети какво сме видели, какво сме сторили, какво сме щурили и да си ги види и той. Мерси много, че изгледахте клипа. Пожелаваме ви, тъй като качваме клипа ще е нощно време вече, така че пожелаваме ви лека вечер и приятна нощ. Бъдете живи и здрави, последвайте канала ни, абонирайте се за канала, харесвайте клиповете, ще гледаме все по-полезни клипчета да ви качим. И всеки по-компетентен може да си вземе един стетоскоп, който струва 10 ля, а в реално време улеснява много работата. Може да наточи към точния проблем. Точно къде е проблема. Мерси много, чао за сега. Чакайте втора част на клипа, като събираме двигателя. В същото време вече ни пристигнаха частта на Golf 5-цата. Там ще му сложим и сегменти, малко ще я подсилим. Там ще ви направим един допълнителен клип.